ръка, аз бях още в болницата, когато започнах да тренирам лявата си ръка, да пиша и да се обслужвам с нея. Започнах като първолаче да пиша най-напред чертички, ченгелчета и след това преминах към буквите и редовно писане. Липсата на дясна ръка довежда до ежечасни допълнителни стресови положения. Хляб не можеш да си отрежеш, ногтите си да почистиш. Към тези напрежения, като се добави и ежедневното натоварване от минното производство, при мен се получаваше прекомерно дневно натоварване. За да противодействам на това напрежение и да запазя здравето си и да бъда все така работоспособен, аз всяка сутрин без изключения правех около 800 физически упражнения. Масаж на ходилата с едно дървено валяче. След това четках тялото си, ушите и главата с твърда четка, правех дълбоки вдишвания и след това отивах под студения душ. Закусвах и отивах на работа. В джоба ми имаше крачкомер и през деня трябваше да навъртя около 10 000 крачки. Този режим и сега, когато съм на 71 години, всяка заран го спазвам. Много съм признателен на моята съпруга Златка, която през целия този период ми е създавала необходимия домашен уют. Децата ми, Антонина и Динко, и двамата с висше образование, също не са ми създавали проблеми. Много често си мисля за Марбас и ми става тъжно и мъчно, когато научавам, че в годините на пазарната икономика производството на въглища рязко е спаднало и са затворени около 6000 работни места. Това означава, че са лишени младите хора на Димитровградския район от тези работни места да вадят прехраната си. Те са принудени да търсят работа в чужбина, далеч от своя роден край, от милата ни родина Република България. Спомен от Стефан Георгиев Байректаров за Стайко Тотев Годжуков. Познавам Стайко Тотев от 1948 година, когато за първи път дойде в Димитровград в Националната младежка строителна бригада Млада гвардия, като платен физкултурник в лагер АТЗ. Командир на лагера беше Димитър Ленков, комендант на лагера Вичо Андреев, домакин беше Стайко Тотев, а Мария Грантикова командир на девически отряд Чайка. От тогава до неговата смърт сме работили заедно в Димитровград. Стайко Тотев свърза живота си с Мария Методиева от Северна България, която е била доброволка на фронта в Унгария като милосърдна сестра. Тя е обслужвала най-грешливо ранените бойци във военната болница в град Печ, Унгария. След фронта през 1946 година идва в село Раковски, завършва първи курс, организиран от АТЗ синдикат за строители на Новия град. Тя и Стайко създават семейство, имат 3 деца и завинаги остават в любимия град на младежта Димитровград. След бригадата Стайко Тотев е избран за председател на окръжния профсъюзен съвет на миньорите с седалище квартал Марино. Тук работи с Янчо Колев, отговорник по техническата безопасност за рудниците в окръга, Димитър Лапачки, Васил Грозев и други, които отдават всички сили за грижите на миньорите от Марбас. Голяма е заслугата на Стайко Тотев, Георги Славов и директора на Марбас Атанаев Найденов в вербуване на работници, в укрепване на дисциплината в рудниците и в прилагане на техническия прогрес в производство. Особена черта на Стайко Тотев е скромността, трудолюбието и поемане на лична отговорност в изпълнение на своите задължения. Стайко Тотев е назначен за заместник директор на Марбас, отговарящ по стопанските и битови въпроси на големия миньорски колектив. Чрез него се подобрява почивката на миньорите, като Марбас организира почивни лагери в Приморско, Мичурин, Бачко, Велинград и другаде. Коренно се подобряват условията в столовете на рудниците, разкрива се стол в новата сграда Дома на миньора за служителите в дирекцията и семействата на миньорите, живеещи в хубавите блокове в центъра на града. За децата на миньорите през лятната ваканция е осигурена почивка на Балкани море. Слага се ред и дисциплина в пласмента на въглища. Стайко Тотев има голяма заслуга за развитието на самодейността и физкултурата.
Голяма популярност получава единствената самодейна оперета на миньорите в окръга, а останалите самодейни колективи порудници печелят първи места в прегледите в града, окръга и страната. Създава се и турски самодеен колектив в рудник Надежда. Лошото финансово състояние на физкултурното дружество Раковски бе основната причина в Димитроград да възникнат две дружества – миньор и химик. Химик имаше изградена материална база за спортуване, стадион Раковски и плувния басейн. Дружество миньор трябваше да създаде по-добра спортна база за миньорите и техните деца. Стайко Тотев пое тази задача. Завърши се спортната площадка до пощата, изгради се баскетболен отбор, който вече играеше в А баскетболна група. За борците беше предоставен салон за тренировки. Назначен беше за треньор господин Вълчев, който създаде отбор и играеш в А група по борба, а братът на господин Вълчени Вълчев стана олимпийски шампион и прослави миньорите по целия свят. Отборът по борба няколко години беше първенец в страната. Отборите на миньор по футбол и хандбал бяха едни от добрите в страната. Благодарение на активната работа и подкрепа на Стайко Тотев, на 28 август 1958 година беше открит стадион Миньор. През 1959 година за председател на физкултурното дружество Миньор беше избран Стайко Тотев на обществени начала. Щатен заместник-председател беше Христо Бушнаков. През 60-те години на 20 век Стайко Тотев е назначен за директор на ремонтния завод на Марбас. Това е време, когато се внедряваше новата механизация и технология в Марбас. По това време Стайко Тотев е предзадочно студент в Минно-геоложкия институт в София. Приет е за студент и главния инженер на завода Добри Пеневски. Задачите по внедряване на техническия прогрес в Марбас налагат първия ръководител на завода непрекъснато да бъде на работното си място. Още повече, че и главният инженер е задочник студент. Въпреки че Стайко е взел няколко изпита като студент, неговата съвест и разбиране го карат да се откаже от личната си задача за специалист в професията и прекъсва следването. Когато работата в Марбас беше стабилизирана, градското партийно и държавно ръководство решава Стайко Тотев да оглави предприятието комунално стопанство, а на негово място изпращат дипломиран специалист. Стайко Тотев като дисциплиниран партиен член и гражданин изпълнява това решение и става директор на комбината за комунални услуги. Опитът, който има в производствената дейност, му помага да се опре на низовите звена, което повишава дисциплината и планът се преизпълнява. Тотев организира почивна станция за работниците и техните семейства в района на село Светлина, построява дървени помещения и през празничните и почивни дни колективът прекарва край язовир Светлина. След като се пенсионира сам като майстор и с помощта на голямото семейство построяват вила в село Светлина, живее на вилата и се включва в ежедневния живот на селото. Много години е партиен секретар и помага на кметския наместник. Когато беше заместник директор на Марбас, трябваше да се чества годишнина на бригада Млада гвардия. За изпълнение на това решение бяха натоварени Стайко Тотев и Стефан Байректаров, двамата бивши бригадири. Имаше и други отговорници. Гостите бяха настанени в общежитието на строителната организация, а другарската среща се проведе в ресторанта Арда. На срещата присъстваха над 250 души от цялата страна. След свършенето на срещата, Стайко Тотев и Стефан Байректаров уредиха сметките за вечерята и се прибраха в 3 часа след полунощ. След това двамата получихме много писма за благодарност и предложения за нови срещи в Димитровград. Инженер Кина Петрова Стайкова. Крачка по крачка в годините. В Димитровград пристигнах месец ноември 1967 година. Току-що завършила висшето си образование с надеждата да се реализирам като добър инженер и специалист. За мое голямо щастие,
започнах работа в новообразуван завод за климатична и обезпрашителна техника Клокотница под ръководството на инженер Добри Пеневски, човек радетел на новостите, на разумния риск, раздаващ се до край. В моята работа като специалист, а по-късно и като ръководител, той винаги ми е служил за пример. Започнахме от порутените сгради на дараците до извисяване на корпусите на МЗ Клокотница, днес Климатекс. Колко трудности, колко безсънни нощи. От технолог стигнах до заместник директор по производствените въпроси. Годините, работени в МЗ Клокотница, не се забравят и поради това, че положихме основите на машиностроението в Димитровград чрез внедряване на нови производства, обезпрашителна техника и климатични инсталации за изчислителните центрове. Като директори на завода работиха през времето Ангел Демерджиев, Мерджанов и други. По решение на партийното ръководство през 1979 година преминах на работа в консервен завод Раковски като директор. Нов сектор в нашата икономика – хранително-вкусова промишленост с нови проблеми и задачи в бъдещето – внедряване на техническия прогрес в консервната промишленост. През напрегнатите летни месеци се работеше предимно с бригади ученици, студенти и работници. 1500 души работиха на 3 смени. С тези крехки деца достигнахме до кампания, произвеждаща до 11 000 тона зеленчукови консерви, нещо, за което при сегашните условия не може да се помисли. Опашки от камиони се редяха пред входа на завода, извозващи домати, чушки и други зеленчуци. Работниците, заводът, песните на бригадирите, бригадирските огньове и забави никога не ще се изтрият от съзнанието ми. Удоволствие беше да гледаш как цели композиции от вагони с камиони, консерви заминаваха за износ, преди всичко за бившия Съветски съюз. Истинско чудо беше, когато дойдоха фериботните вагони от Варна с чински лами, които поглъщаха товара. В завода, съвместно с унгарски специалисти, бе внедрен нов метод на стерилизация на зеленчуковите консерви – лентов стерилизатор Хунистер, с което производителността на стерилизацията се увеличи 2,5 пъти. За 4 години имаше и успехи, и несполуки. Лошото се забравя, остава само доброто. По решение на бюрото на Общинския комитет на партията, през месец ноември 1983 година поех ръководството на промишлена база Енергоремонт Димитровград. Започваше реконструкцията на ТЕЦ Марица Изток 2 и трябваше да се усвои производството на резервни части, преди всичко на нагревни повърхности за котлите. Отново организиране на производството, събаряне на съществуващите водни кули и естакади, останали от ТЕЦ-1, преустройство и строителство на нови производствени халета. От руините създадохме една съвременно действаща производствена база с добри специалисти и производственици. Изработените съоръжения от база Димитровград са монтирани в ТЕЦ Марица Изток 3, ТЕЦ Марица Изток 2, ТЕЦ Бобов дол, ТЕЦ София и други. Достигнахме до такова ниво на качество, че каже ли се изработено в П-база Димитровград, значи запазена марка. И така 15 години напрегната работа, нови технологии и производства, грижа за хората, докато дойде време да приключа с трудовата си кариера. Трудно може човек да се раздели с професията си и с хора, с които е делил радости и незгоди, но такъв е пътят на живота. Васил Арсов Станишев. Димитровград стана моя втори роден град. Роден съм на 21 декември 1921 година в село Рани Люк, Трънско. Основното си образование завърших в родното село. Участник съм в първата фаза на Втората световна война към 23-ти Драгомански полк с командир полковник Монев. Трънският край е беден, но е прочут на прочути майстори и строители. По това време Димитровград привлече вниманието на цялата младеж от страната. На 28 януари 1949 г. дойдох в Димитровград и започнах работа като майстор зидаро-мазач в бригада Делчо Знеполски с бригадир Никола Томов. Бригадата се състоеше от 30 души все млади хора,
дошли от различни краища на България да строят Димитровград. Започнах работа в АТЗ на обекта оросителни кули с началник Димитър Ленков. Иван Славчев беше главен инженер на обекта. На обект 201 и 202 започнахме работа фугирана зидария и цементова замазка по покривите и външна мазилка на двата обекта. След това бригадата работи на обект сярно производство и обект 163. Построихме и болницата на завода, която се намира в самия завод. За да се спази пусковия срок, работехме денонощно. Изграждахме зидарията с двойно пресовани русенски тухли с цементов разтвор и желязо, а зидарията се фугираше. Това градение не се замазва, а остава хубаво за вечни времена. Аз като майстор-зидар работех на портала на завода по същия метод на фугиране. Посетителите на завода виждат още на влизане майсторството на строителите при изграждането на азотно-торовия завод. От втори строителен район ме назначиха бригадир на зидаро-мазаческа бригада. Работехме на обект градска болница, на болницата в квартал Толбухин, така наречената АТЗ болница, на болницата на Марбас и на жилищните блокове в града. В моята бригада работеха още 8 майстори. За качествена работа бяхме търсени от много технически ръководители. Работехме в ДЦК Вулкан за пускане на трета пещ, на обект сухите и мокри мелници и други обекти. След това бригадата беше командирована в Смоленски окръг и работехме на обект флотационна фабрика в Родозем и на строителните обекти в Мадан и Конски дол през 1954 година. После бригадата се завърна в Димитровград и работи по жилищното строителство в центъра на града и на строежа на новата поща. Където и да е работила, моята бригада е давала качествена работа по строежите. Работили сме и по изграждането на редица детски градини и ясли. Строихме и жилища в комплекс Орфей Хасково. През 1968 година, като майстор-строител ме изпратиха в Москва да работя на сградата на СИФ, вътрешни мазилки и шпакловки. Гордост бе за мен да участвам в изграждането на тази интересна сграда във формата на отворена книга. След идването ми от СССР, бригадата ми работи по различни обекти в Хасковски окръг. През 1984 година се пенсионирах, но продължих да работя в хлебозавода като строител още 10 години. За високо съзнателно отношение към строителната работа съм награден с Народен орден на труда Златен, с много парични и предметни награди. Гордея се не само от сътвореното от мен, но и с моето семейство. Тук построих дом, отгледах 2 деца. Син Софрони Арсов, полковник, сега пенсионер. Дъщеря Райна Арсова, счетоводител. Радвам се на 4 внуци студенти и 1 правнук. В Димитровград дойдох млад човек с много амбиции и надежди. Той ми стана втори роден град, защото и себе си вградих в него и никога не ще го напусна. Станко Грозданов. Работих с цялата си душа. Роден на 12 август 1924 г. в село Клисура, Благоевградско. Участвах като доброволец в първата фаза на Втората световна война. През 1948 година завърших строителен курс в София за кофражисти и дойдох в Димитровград по разпределение. Тук постъпих на работа в АТЗ с директор Динко Иванов. Зачислиха ме в бригадата на Асен Евтимов като кофражист. В началото работих по построяване на жилищни блокове до пътя за рудник Надежда. Още същата година цялата бригада започна работа по построяването на АТЗ. Работихме на ремонтно-механичния завод и изграждане постройките на цех 202. От 1950 година съм бригадир. Бригадата ми се състои от 20 млади строители. 7 от тях заминават за град Варна. След завръщането на обединен корпус започват работа на 302 цех на АТЗ Димитровград. За високи трудови успехи Станко Грозданов е награден и заминава в Берлин на 3-я фестивал през 1951 година. При пускането на завода съм награден с орден на труда Златен. Наградени бяха и други членове на бригадата. Бригадата започна работа на обект фосфорна киселина. Тук ми бе присъдена най-голямата награда – орден Георги Димитров. След завършване на обекта, цялата бригада минава на работа в новоизграденото през 1956 година ДСО Заводски строежи.
По това време бригадата е изпратена на работа в град Харманли да строят такачния комбинат Маргарит Гогов. След пускането на завода на голям митинг на строители и жители на града, в присъствието на гости от София, бяха връчени големи награди на работниците. Аз бях удостоен със званието Герой на социалистическия труд. От Харманли бригадата бе изпратена да работи на изграждането на завод Клокотница Димитровград. След този обект заминахме на работа в Бобов дол, където строихме 2 охладителни кули, високи 95 метра, за охлаждането на водата на централата. Бригадата е в състав от 30 души, опитни, амбициозни млади хора, които изпълняват нормите 180-200%. Втората кула беше възложена за изграждане на същата бригада от базата за техническо развитие на гара Искър. Тук се прилага методът катерящ кофраж, при което се икономисват хиляди кубици тръбно скеле. Ръководството на строежа прояви недоверие към този начин на изграждане на кулата, но аз проявих твърдост и упоритост и 3 месеца изпълнявах длъжността технически ръководител и снабдител. Работата на обекта се оказа ефективна, ръководството се убеди в това и назначи 3 души сменни ръководители и 1 титуляр на обекта. При завършване на охладителната кула бригадата наброяваше 95 души. Първоначално звено на бригадата от 30 души ръководех аз. Заминахме на работа на обекта ТЕЦ Марица Изток 3 до село Обручище за изграждане на 325 метров комин за централата, най-висок в Европа. Работихме 3 години в състав от 90 строители по шведския метод на строителството на комина. При приемане работата на трета от първа смяна, асансьорът скъса кабел и ние продължихме да работим 24 часа, докато се отстрани аварията. Обектът бе завършен в срок, при отлично качество, а аз бях удостоен със званието заслужил майстор, което ми бе връчено лично от Тодор Живков на голямо тържество в Държавния съвет. Бригадата ми изгради освен 325-метровия комин на ТЕЦ Марица Изток 3, също така и 325-метровия комин на ТЕЦ Марица Изток 2. След това строителство бригадата се завръща в Димитровград и работихме за изграждането на 9 охладителни кули на ТХК Димитровград. След пенсионирането си през 1984 година продължих да работя на най-трудните обекти в града и да обучавам много млади строители. Инженер Желязко Желязков, бивш главен инженер на ДЦК Вулкан. Димитровград беше огромна строителна площадка. В началото на месец май 1947 година дойдох на работа в завод Вулкан като инженер-химик. Направи ми голямо впечатление огромната строителна площадка. Голяма част от строителните работници на циментовия завод бяха на привършване. Предстоеше монтаж на пещи, мелници, силози за каша и цимент, опаковалня и много други съоръжения, които трябваше да работят денонощно, изправни за поддържане технологията на циментовото производство. Ентусиазмът на работниците, които работиха в завода, беше много голям. В годините след войната нямаше съоръжения за разтоварване на пристигащите ЖП вагони с тежки товарни машини за завода. Всичко се вършеше на ръка и с голямо желание за построяване колкото може по-бързо на циментовия завод. Бързаше се спускането на първа пещ за производство на клинкер. За тази цел трябваше да се завърши нитовката на пещта, зидарията, облицовката отвътре с огнеупорни материали и монтиране на верижната завеса. Предстоеше проверка и довършване на клинкер транспорта. Монтираха и кранове за разсипване на клинкера в склада и подаването му в бункерите на циментовите мелници. Успоредно с това, лабораторията трябваше да подготви кадри за технологичния процес. Налагаше се в най-скоро време лабораторията с мокри мелници да смели каша за изпичане на клинкер и смилане на цимент. Във връзка с това
На лабораторията й предстоеше отговорна работа за качествен подбор на материалите – варовик, глина и други. След тези подготовки и хомогенизиране на кашата, в шлюзите следва проверка за качеството от лабораторията. Пусна се кашата към първа пещ през месец октомври. След огромен труд на всички работници се произведе първото количество роден клинкер, цимент, за страната. Циментът беше проверен и изпитан в заводската лаборатория. Отговаряше на всички показатели на стандарта якост, обемно пространство, финост на смилане. Радостта беше голяма, неустоима. За голямото строителство в страната беше необходимо голямо количество цимент. Изискванията ставаха все по-големи. Искаше се все повече цимент и по-качествен. За целта се спускаха още 3 пещи от цимент. След малко затруднения, циментов завод «Вулкан» излезе на първо място по производство на цимент от количество и качество в страната. Освен в нашия институт, циментът беше изследван в международната лаборатория в Лондон, Англия. Показателите бяха отлични. С цимента на «Вулкан» бяха построени много строителни обекти в страната. Построи се Димитровград, Марица изток и други. Произвежда се високи марки цимент – 400, 500, 600. Качественият вулкански цимент се търсеше от много строителни организации. Той беше известен и извън страната. Правеше се износ за Турция и много други страни от Близкия изток. За язовирното строителство «Вулкан» произвеждаше единствения в страната нискотермичен цимент с високо качество. За този период производството на завода нарасна до 700-720 хиляди тона цимент годишно. Подобриха се икономическите показатели, производителността на труда и себестойността на продукцията. Коефициентът за използване на пещите достигна завидни показатели, благодарение на стабилния режим на работа, за които лабораторията полагаше големи грижи, заедно с техническите кадри. «Вулкан» продължаваше да расте. Построи се заводска ТЕЦ, АЦ, производство, необходимо за ТКЗС и водоснабдяването на страната. Построиха се много жилища край завода и жилищни блокове за работниците. Построиха се още силози за цимент. За тяхното строителство инженер Славчев използва за първи път пълзящ кофраж, чрез който се ускоряваше строителството на силозите. Когато строителството намаляваше, «Вулкан» не ограничаваше производството поради липса на място. Работеше се с пълен капацитет, което беше много важно за работниците от циментовата промишленост в града. След икономическите затруднения в страната, неговата дейност значително намаля. За поддържането на работата в по-малки размери се налагаше влагането на чужди инвестиции. Циментовият завод «Вулкан» продължава да работи, но АЦП е преустановил работа. Георги Неделков, първият пекар на ДЦК «Вулкан». Запалих първата пеш. Роден съм на 1 май 1922 година в село Любеново, махала Сливенско. През 1940 година дойдох в гара Раковски и започнах работа в работилница рудник «Вулкан» като ковач. Ремонтирах шилките на миньорите и подковавах конете на рудника, които извозват въглищата от рудника и празните вагончета от старата централа. Когато започна монтажът на машините на завод «Вулкан», се преместих на работа в завода и станах монтажник в бригадата на Митю Иванов. След известно време бях определен за групов отговорник при монтажа. Групата монтираше вентилатори, извърша центровка на димни камери, монтаж на транспортни ленти и други. Когато завърши монтажът на първа пещ и се подготвяше нейното пускане, аз бях там и подредих дървата в пеща. На 16 октомври 1947 година всички работници очакваха с интерес пускането на пеща. От Дания беше дошъл специалист-пекар Карло Хансер да учи нашите пекари. Той запали факела, подаде ми го, аз влезнах в пеща и я запалих. Директор на завода беше Огнян Тихомиров.
От този ден станах пекар на пеш номер 1 на завод Вулкан. Пекарите работят по 6 часа. За най-малки нарушения на технологиите те търсеха моята помощ. Пускането на първа пеш, а също така и на втората, се извърши много тържествено. При пускането на втората пеш присъстваха отговорни хора. Петко Кунин, министър на индустрията, и Вълко Гочев, заместник-министър. На 31 август 1948 година в 15 часа министър Кунин запали факела и ми го подаде. Аз с голямо вълнение го поех и запалих втората пещ. На мястото, където сега е цветарникът на завода, бяха се събрали много бригадири, работници и жители на квартала на голям митинг. Произнесоха се речи, дадоха думата и на мен. Аз призовах работниците и ръководителите да направят съревнованието постоянен метод на работа. На тези мои думи работниците отговорят, че ще превърнат призива ми в дела. В ежедневието се срещаха затруднения, но ги споделя с колегите си Здравко Георгиев, Иван Паскалев и ги преодолявахме взаимно. В следващите години бех издигнат за началник на пещен цех, на въглищен цех, началник на кариерата за суровината. За да не спрат пещите, аз по цял ден, даже и през нощта, нахлузил гумените бутуши, обикалях от въжената линия до трошачката, до багерите и обратно. От 1964 година бях назначен дежурен по завод. Топло и уютно е в стаята на диспетчера. Пред него е таблото, на което е отразено цялото производство на комбината. Светът ви угасват лампичките. Непрекъснато звънят телефоните. За възникване на по-голяма авария се съветва с главния механик на цеха, споделях своите виждания с главния директор и давах нареждане, за да има пак нормален режим на работа в смяната. Когато бях началник на пещите, директорът на завода Пейко Стоянов сподели с мен, че има опасност пещите да спрат, защото складовете са пълни с клинкер, а експедицията не работи ритмично. Аз обходих работните места в експедицията, беседвах с всички работници и разбрах, че е необходим спешен ремонт на опаквалната машина. Работата беше свършена за по-малко от 24 часа и започна ритмичният процес. Със съжаление се спомням за пропуснатото в живота. На младини не ми се удаде да уча, но това направих в зряла възраст. През 1969 година завърших механотехникума в Димитроград. Когато разказвам тези и други спомени, ги съпреживявам и съм готов и сега да помагам на работниците от завода. Стоян Малинов Боюков. Димитровград е моята съдба. Роден съм на 26 април 1925 година в село Белчин, Софийско. Завършил съм техническо училище Цар Борис III. След полагане на държавния изпит, Министерството на строежите с писмена заповед ме изпрати да работя по изграждането на АТЗ Димитровград. На 11 май 1948 година пристигнах на гара Раковски и на другия ден бях назначен на работа в АТЗ като технически ръководител на обекта корекция на коритото на река Марица от ЖП мост до новия шосеен мост на реката. Дигата се правеше от бригадири. Тук работеше прочутия отряд Чайка, само от девойки, с командир Мария Никова Граматикова. Бригадирките обичаха много своята командирка и с любов говориха за нея. Бригадирите от отряд Георги Бенковски също идваха с песни на работа. Командир им беше Иван Граматиков. Всеки ден отрядите, четите и бригадите получаваха задачи за деня, а след работа се издаваха писмени сведения за изпълнението на нормите. Имаше бригадирки като Ангелина Хърсева и Бонка, които работеха самостоятелно и изпълняваха индивидуалните си норми 200-300%. На обекта се работеше с кирки, лопати и колички. За направата на надлъжните буни бяха необходими пръти, които се сечаха от левия бряг на реката и се извозваха с голяма лодка, тъй като Марица беше дълбока. В края на една от смените бе отчетено, че участъкът няма да бъде завършен в срок.
Получих заповед обаче от директора на ДСО Пенчо Кобадински всичко да бъде завършено в срок. Тогава преминахме на работа на 3 смени. На обекта се спеше и почиваше. Тук работеше отряд Малчика с командир Стоян Запрянов. Обектът беше завършен предсрочно. В лагера стана отчитане на съревнованието с богата вечеря и веселие в присъствието на Пенчо Кобадински. На този обект аз работих като технически ръководител цели 3 лета, докато имаше бригадирско движение в Димитровград. След завършване на бригадата работих като технически ръководител на обекта Младежко общежитие и столова на ДЦК Вулкан. Тук се запознах с едно момиче Тянка, което по-късно ми стана съпруга. Интересна и напрегната беше работата по жилищните блокове на булевард Димитър Благоев. Тук работеше и се изгради като отличен бригадир Станко Грозданов, герой на социалистическия труд. На този обект се трудиха прославените майстори от бригадата на Захари Попов в град Трън и на Георги Велинов от Търговище. При изграждането на жилищния блок с кула в дясната страна на булевард Георги Димитров, където се работеше с хаспели, господин Шумбаров умело водеше своята бригада. По същото време ръководих и други обекти, като товарна станция Дурхана, където се товариха варовикът и глината и се превозваха с въжена въздушна линия за завод Вулкан. На жилищните блокове по улица Лайпциг и булевард Георги Димитров строителните работи за първи път в страната ставаха с помощта на колокран. Обектите се изграждаха от бригадите на Тодор Дичев, на Стефан Ганчев, Николай Матеев, Злати Златев, Георги Деспов. Ръководители на групата по съоръжения бяха Стоян Бодинчев и Иван Зортев. Изграждането на блоковете стана в срок през 1956 година. Те бяха предадени за експлоатация на ДМП Маришки басейн. Участвах също в изграждането на оранжериите към АТЗ през 1957 година, заедно с архитект Иван Стойков. Интересна и много трудна беше работата по изграждането на кинодружба с проектант архитект Гонев. Трудностите бяха в изграждането на тавана на салона, на акустиката на балкона и сцената. Тук работи бригадата на Георги Тихолов, който след това беше избран за народен представител. Кинодружба имаше широк екран и интересът на гражданите беше голям. Работата беше на привършване, а същия ден беше организирана прожекция. За броени минути салонът на киното се препълни от зрители. В киното имаше 546 места. Ръководството на Кинефикация Хасково, инвеститор на обекта, нареди като награда за проектанта и техническия ръководител да се поставят на двете страни на първия ред на балкона още 4 стола, които по всяко време да се ползват от архитект Христо Гонев и моя милост. Тези привилегии ние не използвахме, а сега вече са забравени. По същото време започнахме работа на обект Киноминьор с административна сграда на НБП Марбас и на 4 жилищни частни кооперации с по 6 апартамента. На тези обекти работиха бригадите на Илия Янков, Първан Друмев и на Бай Асен. Всички тези обекти бяха завършени и предадени до края на 1963 година. В управлението на ДСО с директор Паню Китев бях назначен в отдел ПТО през 1964 година и работих до 1968 година. Обектите на ДСО бяха разпределени на 3 отговорници: Стефан Николов за Свиленград, Пенка Стоянова за Димитровград и Стоян Боюков за Харманли. Като ръководители на строителното предприятие в Димитровград са работили инженер Манолов, Пенчо Кобадински, инженер Харбов, Хернани Димитров, Драгия Маринов, Паню Китев, които имат големи заслуги за изграждането на заводите и за добрата организация на ДСО. Дълги години в отдела най-съзнателно е работил Манол Жисов, който със своя авторитет е издигал и авторитета на ДСО. На 26 август 1968 година започнах работа в СЕО Заводски строежи с директор Ангел Милков. Като технически ръководител отговарях за обектите в целия окръг. Най-голям обект
По това време беше изграждането на текстилния завод Маргарит Гогов. Той се изграждаше от бригадата на Станко Грозданов, в която работеха майстори с много професии. Тук бригадирът получи званието Герой на социалистическия труд. След предаване на този обект бях привлечен на работа в механичния отдел. Беше ми поставена задача по изпълнение на обектите в Хасково, пивоварния завод Астика, текстилния завод Жеко Димитров, завод за химическо машиностроение и парова централа. Задачата ми беше по комплектоване на обектите с планове, чертежи, отчитане, заплащането на обектите от БИП и участие в комисии по предаване на строежите. Поради огромното строителство от заводски строежи, в което работиха над 800 работника, се наложи строителството от желязобетон по метода на пълзящия кофраж. Така изградихме собствена административна сграда с общежитие и на 2 блока за жилища на персонала. Това беше издействано и изградено при директора Ганчо Папазов. Като директори на заводски строежи са работили Драгия Маринов, инженер Джаката, инженер Иванов, Стоян Точев, инженер Сотир Димитров, Ганчо Папазов, инженер Митев и инженер Тодоров. Те всички имат големи заслуги за организацията и изпълнението на обектите, възложени на заводски строежи. След 37 години работа в строителството на Димитровград, на 1 май 1985 година излязох в пенсия, но пак работих в строителството още 10 години. Награден съм с орден Червено знаме на труда и значка Кольо Фичето. В Димитровград създадох семейство, отгледах деца и внуци и продължавам да живея в града. Смяна на политическата система. Когато Михаил Горбачов оглави Комунистическата партия на Съветския съюз в 1985 година, усилено се заговори за преустройство на социализма, без ясно определена цел и средства за постигането й. Съветското ръководство в лицето на Горбачов не предприе никакви действени мерки в икономически план. Не се направи нищо за усъвършенстване механизмите и функциите на СИВ, за икономизиране на отношенията на принципна основа, за по-голяма самостоятелност на отделните страни в търговско-икономическите връзки с западните страни. Вместо това Горбачов се зае с разоръжаването и набързо предаде Варшавския договор. По-късно се закри Комунистическата партия на Съветския съюз. По време на президентството на Горбачов с активното участие на Борис Елцин се разтури Съветския съюз и по решение на думата се създаде Общност на независимите държави – ОНД. С най-драматични и разрушителни за социализма последици бе разтурването на Съюза за икономическа взаимопомощ СИВ от 1991 година. Това действие е доказателство за демонстративен отказ на съветското ръководство от социализма като обществена система. Всички икономически връзки, които се градиха и съществуваха десетки години, се прекъснаха. Създаде се хаос, стигна се до невиждана в историята политическа и икономическа криза в социалистическите страни, най-вече в България, която е най-тясно свързана с икономиката на Съветския съюз. Престанаха да действат плановете, които координираха връзките между предприятията, изграждани по линията на СИВ. Така на България беше наложена една икономическа криза отвън, която се оказа най-разрушителната от всички предишни кризи. Извършеното от Горбачов, Шеварднадзе и Елцин е нещо, което историята тепърва ще преценява. Пристъпи се към предаване собствеността на предприятията на работническите колективи, което беше съвсем формално. Започна тъй наречения възродителен процес след смяна на имената на етническите турци в България. Премина се към ново териториално деление на страната, което се оказа грешка. На мястото на 29 окръга се създадоха 6 области. Хасковска област се формира на основата на Хасковски, Кърджалийски и Старозагорски окръг. Възникнаха противоречия. Къде да бъде центъра на областта, но правителството прие принципна позиция. Център на областта да бъде географския център. Областното ръководство бе назначено с указ на Държавния съвет от месец март 1988 година с подписа на Тодор Живков. Хасковска област се формира като център с 1 милион и 80 хиляди население, с около 3 милиарда лева годишен обем на промишлената продукция, без военните заводи, с около 60% от химическата промишленост и 30% от енергетиката в страната. В областта на инвестициите трябваше да се усвоят 1,5 милиарда лева капитални вложения, насочени главно към енергетиката, химията, машиностроението, въгледобива, минното дело. В ход беше реконструкцията на химическия комбинат в Димитровград, разширението на ТЕЦ-2,
в комплекса Марица изток и разширение на рудниците. 10 ноември 1989 година. Нов етап от историята на България. Мерките, провеждани от партийното и държавно ръководство в България в духа на преустройството, не даваха резултат, а и не получаваха подкрепа от съветското ръководство в лицето на Михаил Горбачов. Той провеждаше политика подобна на Хрущов, който след смъртта на Сталин се зае с смяната на първите ръководители в социалистическите страни. Действията на Горбачов бяха насочени към смяна на Тодор Живков и близките му съратници. От страна на съветското ръководство се поставяха неприемливи за България условия, премина се от сътрудничество към икономически натиск. При тези обстоятелства смяната на Тодор Живков стана наложителна. На състоялия се пленум на Централния комитет на партията на 10 ноември 1989 година той подаде оставка. На мястото му застана Петър Младенов. Така започнаха промени в България, които с последвалите ги събития доведоха обществото до дълбока криза. Още не знаехме, че предстои разпадането на Съветския съюз, разпускането на Варшавския договор и на Съвета за икономическа взаимопомощ. Затова вярвахме, че така наречените промени са за добро. Новото ръководство на партията и държавата след 10 ноември 1989 година се състоеше от хора с голяма известност в страната и чужбина, с дълбоки корени в историята на социалистическото движение. Редом с Петър Младенов бяха Добри Джуров, Георги Атанасов, Димитър Станишев, по-късно Андрей Луканов, Александър Лилов и други. Ние, комунистите, преименувани в социалисти, приехме с надежда промяната. Вярвахме, че при интегрирането на България с Запада, с по-напредналата техника и технология, ще настъпи обновление и модернизация на производството, ще се повиши производителността на труда, ще се преодолее дефицитът на стоки, бързо ще се преодолее кризата. Всичко това се оказа една голяма илюзия. Сега вече е съвсем ясно, че новите ни икономически партньори съвсем не се нуждаят от България с развита икономика и развито земеделие, а от една напълно икономически зависима страна с високо образовани и квалифицирани хора, принудени да продават на безценица своя труд и да купуват залежалите на европейския пазар стоки, коли и дрехи втора употреба. По време на нежната революция външните реакционни сили, подпомогнати от вътрешните борци за демокрация от типа на Жельо Желев, издигнаха няколко лозунги, докато се стигне до пълен срив на държавата и икономиката. Те поискаха събаряне на тоталитарната държава, борба с така наречената номенклатура. Тук най-активни бяха журналистите, които се надпреварваха да показват страх и неудобство от никой. Демократите поискаха връщане на земята в реални граници. В основата си този лозунг е фалшив, тъй като голяма част от земеделската земя бе употребена за целите на строителството – язовири, пътища, електроцентрали, рудници, стопански дворове, заводи, цехове. Хората не само не получиха в реални граници земята си, но за заетата в строителни терени земя получиха фалшиви книжни бонове, които търгашите им изкупуват за жълти стотинки. Връщането на земята доведе до погром в разрухата в земеделието и ни върна половин век назад. В България вече няма модерно земеделие. Подвеждащ бе лозунгът за структурна реформа. За западните наставници и експерти и външните им помагачи под структурна реформа разбират смяна на собствеността, ликвидиране на обществената собственост и утвърждаване на частно-капиталистическата собственост. Освен реституция, най-важно средство за постигане на тази цел стана приватизацията. Вдъхновители на политиката на раздържавяване са всички чиновници от западноевропейските финансови институции, които поставят като условие на всички правителства за поддържане на реформите
политика на приватизация на всяка цена. Тя е главната политика и на царското правителство. Най-голема идейна манипулация беше темата за пазарната икономика. Основен белег на една икономическа система е не дали е пазарна или не, а какъв е характерът на собствеността. И преди Маркс, и по времето на Маркс, формулата на капитала не се е променила. В този смисъл Маркс не е устарял и се остава актуален. Когато за втори път, по демократичен начин, чрез избори, през 1994 година БСП спечели мнозинството в парламента, това беше знак, че хората не се отричат от социализма, а се надяват на социалистически преход. Инфлацията е била и се остава основен инструмент на финансовия капитал за преразпределение на доходите в полза на тези, които разполагат с безконтролна власт на парите. След предсрочните избори и установяване на правителството на Иван Костов, 1997 година, второто правителство на СДС, България получи най-голямо ухажване както от Европа, така и от САЩ. Когато у нас се установи валутен борд, когато МВФ получи пълна финансова власт в страната, Костовото правителство продължи реформите, които сринаха най-важните отрасли в икономиката. Така след погрома в земеделието се постигна пълна деиндустриализация на страната. Безработицата достигна застрашителни размери. Горбичиите достигнаха 700 000 души. Дойде време за редовни избори и на власт се установи правителството на Симеон Сакскобургготски, който не направи нищо добро за България. Какво се случи в България за последните 20 години? През така наречения преход от планова към пазарна икономика. Населението на страната намаля от 9 милиона на 7 милиона и 700 хиляди души. Напусналите страната ни българи са преди всичко млади хора, високообразовани специалисти. Със своя труд те създават принаден продукт за чужди държави, а нашата държава е вложила огромни финансови средства за тяхното образование. Ликвидира се селско-стопанския отрасъл и промишлеността. Всяка година се намаляваше износът и се увеличаваше вносът на стоки, което води до дефицитен търговски баланс. Рязко намаля раждаемостта, а по смъртност България е на едно от първите места. Придобивките, които българските граждани имаха при социализма по отношение на образованието, здравеопазването, достъп до културни ценности и духовно творчество, няма помен от тях. За Димитровград загубите са много големи. Ликвидиран е цял промишлен отрасъл. Марбас с 10 000 души персонал и Минстрой с 500 души. Ликвидиран е полиестерният комбинат, фабрика Гергана, азбестовото производство, скотовъдството и земеделието. От земята на общината са произвеждани много зеленчукови култури и плодове, мляко, вълна и месо за вътрешния пазар и за износ в чужбина. Вулкан и химическия комбинат работят с малък капацитет. Хората се питат, това ли е новата демокрация, в която се шири спекула, кражбите, убийствата, корупцията, наркомания? Филмът е подготвен по книгата «Исторически сборник. Възникване и изграждане на Димитровград», издадена по документи през 2002 година. В нея са поместени 36 спомена на работниците и ръководителите на предприятия и учреждения. Филмът е съвместна продукция на Областния съвет на Съюза на ветераните от войните в Хасково и кабелна телевизия Димитровград. Продуцент Кирчо Кирев, сценарист и режисьор Стефан Байректаров, оператор Янко Йорданов, консултанти архитект Тодор Байректаров, Анто Горанов, редактор Тодорка Николова. Първи четец Калина Монева, втори четец Атанас Капралов, трети четец Светла Белярска, четвърти четец Бончо Гочев. И са затворени около 6000 работни места.
Това означава, че са лишени младите хора на Димитровградския район от тези работни места да вадят прехраната си. Те са принудени да търсят работа в чужбина, далеч от своя роден край, от милата ни родина Република България. Спомен от Стефан Георгиев Байректаров за Стайко Тотев Годжуков. Познавам Стайко Тотев от 1948 година, когато за първи път дойде в Димитровград в Националната младежка строителна бригада Млада гвардия, като платен физкултурник в лагер АТЗ. Командир на лагера беше Димитър Ленков, комендант на лагера Вичо Андреев, домакин беше Стайко Тотев, а Мария Грамтикова командир на девически отряд Чайка. От тогава до неговата смърт сме работили заедно в Димитровград. Стайко Тотев свърза живота си с Мария Методиева от Северна България, която е била доброволка на фронта в Унгария като милосърдна сестра. Тя е обслужвала най-грешливо ранените бойци във военната болница в град Печ, Унгария. След фронта през 1946 година идва в село Раковски, завършва първи курс, организиран от АТЗ синдикат за строители на Новия град. Тя и Стайко създават семейство, имат 3 деца и завинаги остават в любимия град на младежта Димитровград. След бригадата Стайко Тотев е избран за председател на Окръжния профсъюзен съвет на миньорите с седалище квартал Марино. Тук работи Янчо Колев, отговорник по техническата безопасност за рудниците в окръга, Димитър Лапачки, Васил Грозев и други, които отдават всички сили за грижите на миньорите от Марбас. Голяма е заслугата на Стайко Тотев, Георги Славов и директора на Марбас Атанас Найденов в вербуване на работници, в укрепване на дисциплината в рудниците и в прилагане на техническия прогрес в производство. Особена черта на Стайко Тотев е скромността, трудолюбието и поемане на лична отговорност в изпълнение на своите задължения. Стайко Тотев е назначен за заместник директор на Марбас, отговарящ по стопанските и битови въпроси на големия миньорски колектив. Чрез него се подобрява почивката на миньорите, като Марбас организира почивни лагери в Приморско, Мичурин, Бачко, Велинград и другаде. Коренно се подобряват условията в столовете на рудниците, разкрива се стол в новата сграда Дома на миньора за служителите в дирекцията и семействата на миньорите, живеещи в хубавите блокове в центъра на града. За децата на миньорите през лятната ваканция е осигурена почивка на Балкани море. Слага се ред и дисциплина в пласмента на въглища. Стайко Тотев има голяма заслуга за развитието на самодейността и физкултурата. Голяма популярност получава единствената самодейна оперета на миньорите в окръга, а останалите самодейни колективи по рудници печелят първи места в прегледите в града, окръга и страната. Създава се и турски самодеен колектив в рудник Надежда. Лошото финансово състояние на физкултурното дружество Раковски бе основната причина в Димитровград да възникнат две дружества – миньор и химик. Химик имаше изградена материална база за спортуване, стадион Раковски и плувния басейн. Дружество миньор трябваше да създаде по-добра спортна база за миньорите и техните деца. Стайко Тотев пое тази задача. Завърши се спортната площадка до пощата, изгради се баскетболен отбор, който вече играеше в А баскетболна група. За борците беше предоставен салон за тренировки, назначен беше за треньор господин Вълчев, който създаде отбор и играеш в А група по борба, а братът на господин Вълчени Вълчев стана олимпийски шампион и прослави миньорите по целия свят. Отборът по борба няколко дни беше първенец в страната. Отборите на миньор по футбол и хандбал бяха едни от добрите в страната. Благодарение на активната работа и подкрепа на Стайко Тотев, на 28 август 1958 година беше открит стадион Миньор. През 1959 година за председател на физкултурното дружество Миньор беше избран Стайко Тотев на обществени начала. Щатен заместник председател беше Христо Бушнаков.
През 60-те години на 20 век Стайко Тотев е назначен за директор на ремонтния завод на Марбас. Това е време, когато се внедряваше новата механизация и технология в Марбас. По това време Стайко Тотев е предзадочно студент в Минно-геоложкия институт в София. Приет е за студенти главния инженер на завода Добри Пеневски. Задачите по внедряване на техническия прогрес в Марбас налагат първия ръководител на завода непрекъснато да бъде на работното си място. Още повече, че и главният инженер е задочник студент. Въпреки че Стайко е взел няколко изпита като студент, неговата съвест и разбиране го карат да се откаже от личната си задача за специалист в професията и прекъсва следването. Когато работата в Марбас беше стабилизирана, градското партийно и държавно ръководство решава Стайко Тотев да оглави предприятието комунално стопанство, а на негово място изпращат дипломиран специалист. Стайко Тотев като дисциплиниран партиен член и гражданин изпълнява това решение и става директор на комбината за комунални услуги. Опитът, който има в производствената дейност, му помага да се опре на низовите звена, което повишава дисциплината и планът се преизпълнява. Тотев организира почивна станция за работниците и техните семейства в района на село Светлина, построява дървени помещения и през празничните и почивни дни колективът прекарва край язовир Светлина. След като се пенсионира сам като майстор и с помощта на голямото семейство построяват вила в село Светлина, живее на вилата и се включва в ежедневния живот на селото. Много години е партиен секретар и помага на кметския наместник. Когато беше заместник директор на Марбас, трябваше да се чества годишнина на бригада Млада гвардия. За изпълнение на това решение бяха натоварени Стайко Тотев и Стефан Байректаров, двамата бивши бригадири. Имаше и други отговорници. Гостите бяха настанени в общежитието на строителната организация, а другарската среща се проведе в ресторанта Арда. На срещата присъстваха над 250 души от цялата страна. След свършенето на срещата, Стайко Тотев и Стефан Байректаров уредиха сметките за вечерята и се прибраха в 3 часа след полунощ. След това двамата получихме много писма за благодарност и предложения за нови срещи в Димитровград. Инженер Кина Петрова Стайкова. Крачка по крачка в годините. В Димитровград пристигнах месец ноември 1967 година. Току-що завършила висшето си образование с надеждата да се реализирам като добър инженер и специалист. За мое голямо щастие, започнах работа в новообразуван завод за климатична и обезпрашителна техника Клокотница под ръководството на инженер Добри Пеневски, човек радетел на новостите, на разумния риск, раздаващ се до край. В моята работа като специалист, а по-късно и като ръководител, той винаги ми е служил за пример. Започнахме от порутените сгради на дараците до извисяване на корпусите на МЗ Клокотница, днес Климатекс. Колко трудности, колко безсънни нощи. От технолог стигнах до заместник директор по производствените въпроси. Годините, работени в МЗ Клокотница, не се забравят и поради това, че положихме основите на машиностроението в Димитровград чрез внедряване на нови производства, обезпрашителна техника и климатични инсталации за изчислителните центрове. Като директори на завода работиха през времето Ангел Демерджиев, Мерджанов и други. По решение на партийното ръководство през 1979 година преминах на работа в консервен завод Раковски като директор. Нов сектор в нашата икономика, хранително-вкусова промишленост с нови проблеми и задачи в бъдещето, внедряване на техническия прогрес в консервната промишленост. През напрегнатите летни месеци се работеше предимно с бригади ученици, студенти и работници. 1500 души работиха на 3 смени. С тези крехки деца достигнахме до кампания,
произвеждаща до 11 000 тона зеленчукови консерви, нещо, за което при сегашните условия не може да се помисли. Опашки от камиони се редяха пред входа на завода, извозващи домати, чушки и други зеленчуци. Работниците, заводът, песните на бригадирите, бригадирските огньове и забави никога не ще се изтрият от съзнанието ми. Удоволствие беше да гледаш как цели композиции от вагони с камиони, консерви заминаваха за износ, преди всичко за бившия Съветски съюз. Истинско чудо беше, когато дойдоха фериботните вагони от Варна с чински лами, които поглъщаха товара. В завода, съвместно с унгарски специалисти, бе внедрен нов метод на стерилизация на зеленчуковите консерви – лентов стерилизатор Хунистер, с което производителността на стерилизацията се увеличи 2,5 пъти. За 4 години имаше и успехи, и несполуки. Лошото се забравя, остава само доброто. По решение на бюрото на Общинския комитет на партията, през месец ноември 1983 година поех ръководството на промишлена база енергоремонт Димитровград. Започваше реконструкцията на ТЕЦ Марица Изток 2 и трябваше да се усвои производството на резервни части, преди всичко на нагревни повърхности за котлите. Отново организиране на производството, събаряне на съществуващите водни кули и естакади, останали от ТЕЦ-1, преустройство и строителство на нови производствени халета. От руините създадохме една съвременно действаща производствена база с добри специалисти и производственици. Изработените съоръжения от база Димитровград са монтирани в ТЕЦ Марица Изток 3, ТЕЦ Марица Изток 2, ТЕЦ Бобов дол, ТЕЦ София и други. Достигнахме до такова ниво на качество, че каже ли се изработено в П-база Димитровград, значи запазена марка. И така 15 години напрегната работа, нови технологии и производства, грижа за хората, докато дойде време да приключа с трудовата си кариера. Трудно може човек да се раздели с професията си и с хора, с които е делил радости и незгоди, но такъв е пътят на живота. Васил Арсов Станишев. Димитровград стана моя втори роден град. Роден съм на 21 декември 1921 година в село Рани Люк, Трънско. Основното си образование завърших в родното село. Участник съм в първата фаза на Втората световна война към 23-ти Драгомански полк с командир полковник Монев. Трънският край е беден, но е прочут на прочути майстори и строители. По това време Димитровград привлече вниманието на цялата младеж от страната. На 28 януари 1949 г. дойдох в Димитровград и започнах работа като майстор, зидаро-мазач в бригада Делчо Знеполски с бригадир Никола Томов. Бригадата се състоеше от 30 души все млади хора, дошли от различни краища на България да строят Димитровград. Започнах работа в АТЗ на обекта Оросителни кули с началник Димитър Ленков. Иван Славчев беше главен инженер на обекта. На обект 201 и 202 започнахме работа фугирана зидария и цементова замазка по покривите и външна мазилка на двата обекта. След това бригадата работи на обект сярно производство и обект 163. Построихме и болницата на завода, която се намира в самия завод. За да се спази пусковия срок, работехме денонощно. Изграждахме зидарията с двойно пресовани русенски тухли с цементов разтвор и желязо, а зидарията се фугираше. Това градение не се замазва, а остава хубаво за вечни времена. Аз като майстор зидар работех на портала на завода по същия метод на фугиране. Посетителите на завода виждат още на влизане майсторството на строителите при изграждането на азотно-торовия завод. От втори строителен район ме назначиха бригадир на зидаро-мазаческа бригада. Работехме на обект градска болница, на болницата в квартал Толбухин, така наречената АТЗ болница, на болницата на Марбас и на жилищните блокове в града. В моята бригада работеха още 8 майстори. За качествена работа бяхме търсени от много технически ръководители. Работехме в ДЦК Вулкан за пускане на трета пещ, на обект сухите и мокри мелници и други обекти.
След това бригадата беше командирована в Смоленски окръг и работехме на обект флотационна фабрика в Рудозем и на строителните обекти в Мадан и Конски дол през 1954 година. После бригадата се завърна в Димитровград и работи по жилищното строителство в центъра на града и на строежа на новата поща. Където и да е работила, моята бригада е давала качествена работа по строежите. Работили сме и по изграждането на редица детски градини и ясли. Строихме и жилища в комплекс Орфей Хасково. През 1968 година, като майстор-строител ме изпратиха в Москва да работя на сградата на СИФ, вътрешни мазилки и шпакловки. Гордост бе за мен да участвам в изграждането на тази интересна сграда във формата на отворена книга. След идването ми от СССР, бригадата ми работи по различни обекти в Хасковски окръг. През 1984 година се пенсионирах, но продължих да работя в хлебозавода като строител още 10 години. За високо съзнателно отношение към строителната работа съм награден с Народен орден на труда Златен, с много парични и предметни награди. Гордея се не само от сътвореното от мен, но и с моето семейство. Тук построих дом, отгледах 2 деца. Син Софрони Арсов, полковник, сега пенсионер. Дъщеря Райна Арсова, счетоводител. Радвам се на 4 внуци студенти и 1 правнук. В Димитровград дойдох млад човек с много амбиции и надежди. Той ми стана втори роден град, защото и себе си вградих в него и никога не ще го напусна. Станко Грозданов. Работих с цялата си душа. Роден на 12 август 1924 г. в село Клисура, Благоевградско. Участвах като доброволец в първата фаза на Втората световна война. През 1948 година завърших строителен курс в София за кофражисти и дойдох в Димитровград по разпределение. Тук постъпих на работа в АТЗ с директор Динко Иванов. Зачислиха ме в бригадата на Асен Евтимов като кофражист. В началото работих по построяване на жилищни блокове до пътя за рудник Надежда. Още същата година цялата бригада започна работа по построяването на АТЗ. Работихме на ремонтно-механичния завод и изграждане постройките на цех 202. От 1950 година съм бригадир. Бригадата ми се състои от 20 млади строители. 7 от тях заминават за град Варна. След завръщането на обединен корпус започват работа на 302 цех на АТЗ Димитровград. За високи трудови успехи Станко Грозданов е награден и заминава в Берлин на 3-я фестивал през 1951 година. При пускането на завода съм награден с орден на труда Златен. Наградени бяха и други членове на бригадата. Бригадата започна работа на обект фосфорна киселина. Тук ми бе присъдена най-голямата награда – орден Георги Димитров. След завършване на обекта, цялата бригада минава на работа в новоизграденото през 1956 година ДСО Заводски строежи. По това време бригадата е изпратена на работа в град Харманли да строят такачния комбинат Маргарит Гогов. След пускането на завода на голям митинг на строители и жители на града, в присъствието на гости от София, бяха връчени големи награди на работниците. Аз бях удостоен със званието Герой на социалистическия труд. От Харманли бригадата бе изпратена да работи на изграждането на завод Клокотница Димитровград. След този обект заминахме на работа в Бобов дол, където строихме 2 охладителни кули, високи 95 метра, за охлаждането на водата на централата. Бригадата е в състав от 30 души, опитни, амбициозни млади хора, които изпълняват нормите 180-200%. Втората кула беше възложена за изграждане на същата бригада от базата за техническо развитие на гара Искър. Тук се прилага методът катерящ кофраж, при което се икономисват хиляди кубици тръбно скеле. Ръководството на строежа прояви недоверие към този начин на изграждане на кулата, но аз проявих твърдост и упоритост и 3 месеца изпълнявах длъжността технически ръководител и снабдител. Работата на обекта се оказа ефективна, ръководството се убеди в това и назначи 3 души сменни ръководители и 1 титуляр на обекта.
При завършване на охладителната кула бригадата наброяваше 95 души. Първоначално звено на бригадата от 30 души ръководех аз. Заминахме на работа на обекта ТЕЦ Марица изток 3 до село Обручище за изграждане на 325 метров комин за централата, най-висок в Европа. Работихме 3 години в състав от 90 строители по шведския метод на строителството на комина. При приемане работата на трета от първа смяна, асансьорът скъса кабел и ние продължихме да работим 24 часа, докато се отстрани аварията. Обектът бе завършен в срок, при отлично качество, а аз бях удостоен със званието заслужил майстор, което ми бе връчено лично от Тодор Живков на голямо тържество в Държавния съвет. Бригадата ми изгради освен 325-метровия комин на ТЕЦ Марица изток 3, също така и 325-метровия комин на ТЕЦ Марица изток 2. След това строителство бригадата се завръща в Димитровград и работихме за изграждането на 9 охладителни кули на ТХК Димитровград. След пенсионирането си през 1984 година продължих да работя на най-трудните обекти в града и да обучавам много млади строители. Инженер Желязко Желязков, бивш главен инженер на ДЦК Вулкан. Димитровград беше огромна строителна площадка. В началото на месец май 1947 година дойдох на работа в завод Вулкан като инженер-химик. Направи ми голямо впечатление огромната строителна площадка. Голяма част от строителните работници на циментовия завод бяха на привършване. Предстоеше монтаж на пещи, мелници, силози за каша и цимент, опаковалня и много други съоръжения, които трябваше да работят денонощно, изправни за поддържане технологията на циментовото производство. Ентусиазмът на работниците, които работиха в завода, беше много голям. В годините след войната нямаше съоръжения за разтоварване на пристигащите ЖП вагони с тежки товарни машини за завода. Всичко се вършеше на ръка и с голямо желание за построяване колкото може по-бързо на циментовия завод. Бързаше се спускането на първа пещ за производство на клинкер. За тази цел трябваше да се завърши нитовката на пещта, зидарията, облицовката отвътре с огнеупорни материали и монтиране на верижната завеса. Предстоеше проверка и довършване на клинкер транспорта. Монтираха и кранове за разсипване на клинкера в склада и подаването му в бункерите на циментовите мелници. Успоредно с това, лабораторията трябваше да подготви кадри за технологичния процес. Налагаше се в най-скоро време лабораторията с мокри мелници да смели каша за изпичане на клинкер и смилане на цимент. Във връзка с това, на лабораторията й предстоеше отговорна работа за качествен подбор на материалите – варовик, глина и други. След тези подготовки и хомогенизиране на кашата, в шлюзите следва проверка за качеството от лабораторията. Пусна се кашата към първа пещ през месец октомври. След огромен труд на всички работници се произведе първото количество роден клинкер, цимент, за страната. Циментът беше проверен и изпитан в заводската лаборатория. Отговаряше на всички показатели на стандарта якост, обемно пространство, финост на смилане. Радостта беше голяма, неустоима. За голямото строителство в страната беше необходимо голямо количество цимент. Изискванията ставаха все по-големи. Искаше се все повече цимент и по-качествен. За целта се спускаха още 3 пещи от цимент. След малко затруднения, циментов завод Вулкан излезе на първо място по производство на цимент от количество и качество в страната. Освен в нашия институт, циментът беше изследван в международната лаборатория в Лондон, Англия. Показателите бяха отлични. С цимента на Вулкан бяха построени много строителни обекти в страната. Построи се Димитровград, Марица изток и други. Произвежда се високи марки цимент.
400, 500, 600. Качественият вулкански цимент се търсеше от много строителни организации. Той беше известен и извън страната. Правеше се износ за Турция и много други страни от Близкия изток. За язовирното строителство Вулкан произвеждаше единствения в страната нискотермичен цимент с високо качество. За този период производството на завода нарасна до 700-720 хиляди тона цимент годишно. Подобриха се икономическите показатели, производителността на труда и себестойността на продукцията. Коефициентът за използване на пещите достигна завидни показатели, благодарение на стабилния режим на работа, за които лабораторията полагаше големи грижи, заедно с техническите кадри. Вулкан продължаваше да расте. Построи се заводска ТЕЦ, АЦ, производство, необходимо за ТКЗС и водоснабдяването на страната. Построиха се много жилища край завода и жилищни блокове за работниците. Построиха се още силози за цимент. За тяхното строителство инженер Славчев използва за първи път пълзящ кофраж, чрез който се ускоряваше строителството на силозите. Когато строителството намаляваше, Вулкан не ограничаваше производството поради липса на място. Работеше се с пълен капацитет, което беше много важно за работниците от циментовата промишленост в града. След икономическите затруднения в страната, неговата дейност значително намаля. За поддържането на работата в по-малки размери се налагаше влагането на чужди инвестиции. Циментовият завод Вулкан продължава да работи, но АЦП е преустановил работа. Георги Неделков, първият пекар на ДЦК Вулкан. Запалих първата пеш. Роден съм на 1 май 1922 година в село Любеново, махала Сливенско. През 1940 година дойдох в гара Раковски и започнах работа в работилница рудник Вулкан като ковач. Ремонтирах шилките на миньорите и подковавах конете на рудника, които извозват въглищата от рудника и празните вагончета от старата централа. Когато започна монтажът на машините на завод Вулкан, се преместих на работа в завода и станах монтажник в бригадата на Митьо Иванов. След известно време бях определен за групов отговорник при монтажа. Групата монтираше вентилатори, извърша центровка на димни камери, монтаж на транспортни ленти и други. Когато завърши монтажът на първа пещ и се подготвяше нейното пускане, аз бях там и подредих дървата в пеща. На 16 октомври 1947 година всички работници очакваха с интерес пускането на пеща. От Дания беше дошъл специалист-пекар Карло Хансер да учи нашите пекари. Той запали факела, подаде ми го, аз влезнах в пеща и я запалих. Директор на завода беше Огнян Тихомиров. От този ден станах пекар на пеш номер 1 на завод Вулкан. Пекарите работят по 6 часа. За най-малки нарушения на технологиите те търсеха моята помощ. Пускането на първа пеш, а също така и на втората, се извърши много тържествено. При пускането на втората пеш присъстваха отговорни хора. Петко Кунин, министър на индустрията, и Вълко Гочев, заместник-министър. На 31 август 1948 година в 15 часа министър Кунин запали факела и ми го подаде. Аз с голямо вълнение го поех и запалих втората пещ. На мястото, където сега е цветарникът на завода, бяха се събрали много бригадири, работници и жители на квартала на голям митинг. Произнесоха се речи, дадоха думата и на мен. Аз призовах работниците и ръководителите да направят съревнованието постоянен метод на работа. На тези мои думи работниците отговорят, че ще превърнат призива ми в дела. В ежедневието се срещаха затруднения, но ги споделя с колегите си Здравко Георгиев, Иван Паскалев и ги преодолявахме взаимно. В следващите години бех издигнат за началник на пещен цех, на въглищен цех, началник на кариерата за суровината. За да не спрат пещите